Здравейте, скъпи приятели! Казвам се Десислава. Добре дошли в моя YouTube канал. Това е първото видео, което правя тук. И много ще се радвам, ако се абонирате за моят канал и коментирате. Правя това видео, за да разкажа моята лична история, свързана с раждането на моят син Иван. Защо се движа ръката? Ами защото в момента го возя в количката, за да заспи. Нахраних го и сега предполагам, че ще заспи, докато аз говоря на вас. И така, първо да започна с бременността си. Как мина тя? Ами мина прекрасно. Просто имах една много лека бременност, прекрасна бих казала. Нямах никакви оплаквания, никакви проблеми. На здраве! На здраве! Всичко беше просто наистина чудно! Чудно беше! Просто в първи триместър така малко ми беше гадничко, защото постоянно ми се гадеше, постоянно ми се спеше, исках да ям, бях много гладна, имах си апетит, обаче просто не става. Не става, защото постоянно ми се гадеше. Както и да е, просто ще ме разберат всички майки. Всички тези симптоми, които са в първи триместър, аз съм ги изпитала. И така. Стигаме до последния месец, 9-ти. Тогава вече корема ми започваше да ми натежава. Не можех така да спя. То наляво, то надясно се въртя, обаче по всякакъв начин ми пречеше. Исках вече бебчо да излезе, за да мога да си спя като хората. И започнах тогава, даже горе-долу в 8-ми месец, бих казала, че започнах да усещам тези Бракстън Хикс контракциите, които са подготвителните. Усещах ги, но не бяха така, както родилните болки по принцип, когато ще хващат. Имах си така Бракстън Хикс контракции. Всичко си вървеше както трябва, въпреки това. Ходех си на прегледи при доктор Кастрева, Емилия Кастрева. Просто невероятен професионалист. Много съм доволна от нея. Всички прегледи, тя ми ги водеше. Всичко беше просто чудесно. Обяснява, има добро отношение към нейните пациенти. Много съм доволна, наистина. Абсолютно с цялото си сърце и душа го казвам. Тя има частен кабинет в град Монтана и аз там ходех на прегледи цялата си бременност. И така. Дойде 9-ти месец. Моят термин беше насрочен за 14 февруари 2026. И така настъпи 9-ти месец. Ходех си вече така често на прегледи, всяка седмица, така ми каза моята акушер-гинеколожка, доктор Емилия Кастрева. Просто топ гинеколог. Наистина, много съм доволна от нея. Цялата ми бременност тя я водеше. Тя работи в град Монтана с частен кабинет. Също така и в болницата
доктор Стамен Илиев, голямата. Много съм доволна от нея, голям професионалист, обяснява каквито и въпроси да имаш към нея, тя винаги е насреща, отговаря. Много добро отношение има към пациентите си и наистина работи на топ ниво. И така, ходех си аз на прегледи, както казах, до последно, всяка седмица, ходех и на тонове, следеше се бебчето, дали всичко е наред. И слава Богу, всичко беше наред. Винаги, когато съм ходила, от началото до края, всичко си беше наред. С плода, растеше си, всичко просто беше супер, за което съм благодарна на Господ за цялата си бременност, че беше лека и нямаше никакви проблеми с бебчо, нито с мен. И така стана 26 януари. Вечерта вечеряхме си с мъжа ми, с нашите. Говорихме си, всичко си беше наред. След това вече си лягахме с моя мъж, гледаме си телевизия и по едно време усещам доста зачестили се контракции от тези Бракстън Хикс. Но по 5-10 минутки имах контракции, но с контракциите имах и някаква такава необяснима болка долу ниско в корема и много се бях притеснила. Наистина много. Седя и си казвам, защо да не пиша на моята акушер-гинеколожка доктор Кастрева. Тя така или иначе ми каза, че каквото и когато да имам като въпроси или нещо да е станало, веднага да й пиша. Тя ще отговори, когато и да е. И аз така направих. Пиша на моята акушер-гинеколожка доктор Кастрева. Обясних и какво изпитвам, какво чувствам, какво ми е. И тя ми каза, че това е съвсем нормално да ме боли ниско-долу. Матката се разширявала, правила си място и така нататък. Но да отида на преглед, за да ме види на другия ден. За всеки случай. И аз казах, добре. Цяла нощ не можах да спя, между другото, защото имах от тези контракции, както казах. И тази болка, дето беше ниско-долу в корема. Както и да е, по някое време там успях да заспя. Стана 27 януари сутринта. Оправихме се така набързо с мъжа ми и с моята майка. Те винаги са идвали с мен на прегледи за подкрепа и за да виждат бебчо. Да не му се радвам само аз, разбира се. Пътуваме ние към Монтана. Отиваме в частния кабинет на доктор Кастрева. Той се намира срещу вилата. Отиваме ние, паркираме там на паркинга, влизаме в кабинета. Той има едно коридорче преди да влезеш вътре при доктор Кастрева. Пред нея винаги имаше хора и там си чакаш реда, кой в колкото часа му е казала докторката да дойде. Дойде моят ред, влизам аз и поздравяваме се, обяснявам и отново какво съм чувствала през нощта, какво ми е било, че се притеснявам и така нататък.
преглеждаме тя на видеозон. Бебчо си е супер. Нямаше проблеми с него, всичко си беше наред. Каза ми тогава колко тежеше. Измери ми и кръвното също. Той тежеше тогава, мисля, че беше 2800. Нещо такова беше. Всичко си беше наред с него, както казах. Кръвното ми беше малко ниско. Извинете ме. Пак съм тук. Кръвното ми беше ниско, както казах преди малко. Но тя каза, че това е обичайно. Обичайно ниското кръвно при бременни. И така. След това ми каза, че иска да ме провери за разкритие. Провери ме за разкритие и имах 2 см разкритие. И тя ми каза, че трябва да отида да ме в болницата. В тази Стаменилия, дето ви казах. Понеже аз съм от село и от село до града доста километри, около 40. И аз мислих, малко така имаше напрежение, притесних се, че трябва да отида веднага в болницата. Но се съгласих все пак, защото каквото ми кажеше тя, се съгласявам. Просто и се доверих на 1000%. Тя ми обясни, че ако се върна вкъщи и ако започна да раждам, докато стигна до града, до болницата, ще си го изродя в колата. И така, съгласих се. Отидохме ние в болницата. Тя ми каза, нали, къде да отида, какво да направя и така. Да й се обадя, ако има нещо. Тя каза, че тогава, нали, ще дойде. Но имаше доста пациенти при нея, там в частният кабинет, и като приключи там, ще дойде в болницата вече при мен, за да види какво се случи. Дали са ме приели и какво се случи. Отидохме ние в болницата. Там ме преместиха в патологична бременност отделението. И административните неща, попълване на документи за приемане в болницата. Така мина доста време, докато попълвах документи по-точно. Около обяд ме приеха в болницата. Сега точно като час не си спомням, но беше около 12 и нещо. Попълнихме ние документи, всичко точно. И ме настаниха вече в стаята. Бебчо ми се радва, докато обяснявам. Настаниха ме в стаята. Спомням си, че беше стая номер 5. Оставих си багажа. Сега ще ви оставя малко кадри от стаята. Ден 1. Сложиха ми абокатче. Чакаме бебчо. 2 пръста разкритие. Още е рано. В болницата съм. Стаята, телевизийка, мивка. Това ми е легалцето, шкафчето, багаж. Тук има още една жена, но не знам къде се намира. Гардеробче и така. Чакаме. Имам само контракции. Леки такива. Болезнени са, ама
Ще чакаме по-силните. Ще се включа пак. И чаках да получа още разкритие. Дойдоха едни от сестрите, взеха ми първо проби от носа, секрети по-точно, от носа, от някои други места. И ми сложиха букат на ръката. Приключиха с взимането на секретите, откъдето трябва. И нищо. Това беше. Разхождах си из стаята, защото контракциите започнаха така, нали, да си вършат работа. Не ме оставиха на мира, нито да лежа, нито нищо, но като че ли се чувствах по-добре, докато се разхождах из стаята и просто стоях права или ходех. Просто се чувствах по-добре. И моите роднини, нали, семейството ми, бяха в коридора на отделението и те, нали, тръпнаха в очакване за всеки момент. Каквото и да им кажа, те са просто в очакване. Никой, между другото, не е очаквал, нито аз, нито те, че точно, нали, тогава ще се случи чудото, че ще родя, защото термина ми беше на 14 февруари. Просто никой не очакваше, извинете, че ще се случи тогава на тази дата, 27 януари. И така, то излизах при тях, то си влизах вътре в стаята, постоянно идваха и ме проверяваха за разкритие. Това, между другото, гадничко си е, признавам си, не едно от най-приятните неща, но... И да, постоянно ме проверяваха за разкритие. Имах по 3, по 4 сантиметра. Просто, нали, беше още раничко за самото раждане. Контракциите се ги имаше непрекъснато. Вече стана късен следобед. Аз къде хапнах, къде не. Пиех вода, защото ми казаха повече да пия течности, нали, вода, сок, такива неща. Да не ям много. Не, че аз много ядох. Изобщо, честно казано, не бях гладна, не чувствах никакъв глад. Просто бях под напрежение и в очакване. Не знаех кога ще дойде момента и така. Но успях да хапна малко. И така стана късен след обед. Непрекъснато, както ви казах, ме проверяваха за разкритие, питаха ме за контракциите, на колко минути са. И там в отделението и моята акушер-гинеколожка, доктор Кастрева, ми се обаждаше да ме пита какво се случва. Аз си обяснявах и така. Стана горе до 4:30, 5 без 20. И моята доктор Кастрева дойде. Викнаха ме там в една друга стаичка, където проверяват за разкритие. Тя ме провери. Видя, че така доста вече напреднах. Имах около 6-7 вече сантиметра разкритие. И тя ми каза, че трябва да ме преместят вече в родилен сектор. И аз изпаднах в една паника и си казах, край, значи раждането започва. Защо ме казала така? Набързо се оправих, събрах си нещата, стегнах се и
отивахме вече към родилен сектор. Бях вече в родилния сектор. Оставих си нещата. Нали, не бяха още ме настанили в стая. Но оставих си там нещата. Нали, всичко събрано в сакчето, което си взех с необходимите неща за родилното. И докторката, нали, Емилия Кастрева ми каза, че трябва да ми направят клизма преди всичко. Първо трябва да ми направят клизма и след това да ме сложат на системи, за да ми предизвикат още повече контракциите, да стават по-силни, по-чести. И аз казах, добре. Отидох, направиха ми клизма и това не беше едно от най-приятните неща, но преживях ги. Като се сещам, направо ток ме удря по тялото. Направиха ми клизмата и вече легнах на леглото да ми сложат системите. Тя ми каза, че като ми сложат системите няма мърдане, няма ставане, няма нищо. И ми каза, че сега контракциите ще бъдат много по-силни, много по-чести, ще боли, но ще трябва да стискам зъби. Ще усещам се едно ме удря ток. И наистина така си беше. Сложиха ми системите, не започнаха, нали, в началото още болките, но постепенно започнаха вече контракциите доста често да идват. Болеше ме ужасно, просто ужасно ме болеше. Но звук не издадох. Никакъв звук. Колкото ме болеше, толкова си мълчах. Стисках зъби, затворих очи и си мислех, не знам за какво си мислех, честно казано. В този момент много ми се идеше направо да срина земята, както се казва, от болки. Но не издадох нито звук. Просто не знам откъде намерих тази сила да изтърпя тези болезнени контракции. Тя само ме наблюдаваше, докторката и другите, които са там в екип. Защото аз казах, че нали, когато ходех още на прегледи при доктор Кастева и обясних, че искам тя да си ме изроди, да си бъде с екип и всичко, нали, каквото трябва. Екипа беше там и тя също и те само ме наблюдаваха, в същото време си говореха, смееха се, а мен това адски много ме изнерви, адски много. Просто някакси все едно, докато се смееха и си говореха някакви неща, аз се мъча и се свивам от болки заради контракциите. Просто това ме напрегна още повече и сякаш ми предизвикваше още повече болки. Не знам, така го чувствах, много ме дразнеше това нещо. И така идваха контракциите, болеше ме, така. И по едно време вече усещам как водите ми се спукаха. Спукаха ми се водите и аз, нали, веднага казах и съответно аз бях завита с едно чаршафче. Отдолу ми сложиха подложки, нали, за да не нацапам леглото. И съответно доктор Кастрева ме отви. Видя. Провериха ме отново за разкритие. Тя, нали, ме провери. И вече имах доста разкритие. 8 или нещо такова. 8, 9, 10 см. Вече готова за раждане. Просто започва самия процес.
И те ми обясняват как трябва, когато ми идват напани, да напъвам. Нали, събраха се вече абсолютно целият екип, който трябва да е, защото вътре имаше, нали, някои са били навън и така. Излизат, влизат, събраха се всички, разбраха, че вече самия процес започва на раждането, като ми се спукаха водите, естествено. И обясниха ми, нали, че трябва да ги слушам. Когато ми идват напаните, да си напъвам с всичка сила. Да поема, нали, дълбоко въздух, да напъвам. И аз напъвах. Те постоянно ме подкрепяха през цялото време. Хвалиха ме даже. Браво, Деси! Ти можеш, давай! Най-различни и такива думи използваха. Само и само, нали, да ме насърчават, да ми помагат. И отново напъваш, дишай, издишай, спри, започни. И такива неща беше, през цялото време беше така. След това вече ме преместиха на магарето в другата стая. Някак си леко по леко се, нали, помогнаха ми да се вдигна от леглото, дето бях с системите. Вдигнах се някак и отидох на магарето. Легнах и там продължи процеса. Идваха ми напаните, напъвах си, те, нали, както ви казах преди малко, ме насърчават. Държат ми ръцете, краката. Напъвах. Имаше така вече видими резултати. Бебчето вече се показваше така. Виждаха го. И ми казваха, между другото, хайде, ти можеш, давай още малко. Виждаме му главичката, косичките. И така, преместиха ме там на магарето, както казах. Напъвах, продължавах да напъвам. Те ме насърчаваха непрекъснато. Браво, Деси, ти можеш, още малко, давай. Виждаме му главичката, косичката, всичко виждаха. Аз бях цялата, просто вече топло, не беше уморено, но давах всичко от себе си. Просто давах всичко от себе си, да напъвам, да ги слушам и така нататък. И доктор Кастрева реши да ми натисне корема с лакътя си първи път и усетих, че просто, не знам, ми спира въздуха. Продължавах да напъвам. След това ме натисна още един път. Изкара ми въздуха. И бебчо излезе. Просто няма такъв момент. С 2 натискания и бебчо излезе вече. Когато се роди, часа беше 19:25. Ще ви пусна кадри от родилния сектор. От стаичката, дето беше магарето, дето родих. Нали, вече след процеса, разбира се, защото самото раждане не съм го снимала. Беше ми неудобно някак си да помоля нали, някой от екипа. И просто беше несрам, честно казвам. А и не ми беше до снимане, до телефони и до всякакви такива неща. Включване от родилна зала.
Раждане успешно. Имам си момченце. Мъж за милиони. Ето. Системата. Тук родих. Дето лежа в момента. Всичко мина успешно, слава на Бог. Малко ми е гадно заради тази турба тук с пясък. Но ще изтърпя и това. И след 2 часа ще стана и отивам вече в стая. Очаквайте включване. Впрочем, гривничката ми. Най-хубавата гривна в моя живот. Изобщо, която съм си слагала на ръката. Чао! Моментът беше толкова специален за мен. Просто беше наистина магично. Толкова смесени емоции никога не съм изпитвала през живота си. Беше много хубаво. Само като му видях личицето, т.е. преди да го видя, само когато е заплакал и го чух, на мен ми тръгнаха сълзите. Просто няма такава емоция, наистина. Даже и сега, докато се сещам, ми се насълзяват очите. Наистина голяма емоция е това да бъдеш майка, да създаваш живот. Наистина е просто божествено. Няма такова чувство. И щом проплака, на мен наистина ми се насълзиха очите. Казах, Боже, моето бебе, това е моето бебе. Това ми бяха думите. Повиха го и така ми го дадоха да го видя, да му видя личицето. Видях го и просто изпаднах в екстаз. Още повече се развълнувах. Заплаках и наистина беше много яко. Много яко чувството. Всички там, нали, докторката, екипа, честитиха ми. Радваха се и те с мен. Имаше време, в което само си представях как ще изглежда моето дете. Галех си непрекъснато корема, радвах му се, говорих му и просто чаках деня, в който вече ще го срещна, ще го гушна. И този ден дойде. Няма никога да го забравя. 27 януари 2026, 19:25. Когато се роди моят прекрасен син Иван. Разчувствах се. В този миг светът просто спря. Най-истинският, най-чистият, най-силният момент в моя живот. След това обаче, нали, те го взеха, една от сестрите, изнесоха го там в коридора, да го видят и моето семейство, нали, мъжа ми и нашите, другите ми роднини. Те много се зарадваха, когато го видяха, и те се разплакаха. Просто беше голяма емоция. Питаха за мен, как съм, добре ли съм. Те казаха, нали, сестрата по-точно каза, че всичко беше наред, всичко мина успешно,
че бях силна, борбена, справих се. И бебчето видяха, че е добре и така. Даже моята доктора Кастрева така ме похвали пред тях. Каза, че съм толкова силна, толкова борбена, че няма просто такава родилка като мен, гък да не каже. От болки се привива, но не се предаде. И поздрави мъжа ми, даже му стисна и ръката и каза, че такава като мен няма. Няма да намери, да не ме изпуска. Защото един мъж не би изтърпял толкова много болка. След голямата радост и така нататък, болката продължи за мен на магарето. Правиха ми епизиотомия, разрез между влагалището и ануса. Това означава, нали, за тези, които не знаят. И беше тежка. Нямах опойка, нямах нищо. Всичко усещах. Иглата как минава. Ужасно беше. Ето тогава вече не издържах и пъшках, хохках, всичко каквото се сетите. Не издържах. Много ме болеше, страшно много. Просто... Но изтърпях и това. След като ме зашиха, останах още 2 часа на магарето. Бях още на системи. Трябваше, нали, да изчакам да изтече. Съответно ми сложиха една торба върху корема. Казаха ми, че така трябвало, нали, за да изтече всичко, което трябва, там и така нататък. И през тези 2 часа просто нямах никакво търпение да стана и да си отида в стаята, да си ми доведат бекчо и така нататък. Всичко да приключим това магаре като цяло. И минаха тези 2 часа. Дойдоха, махнаха торбата. Така внимателно ме хванаха 2 от сестрите. Изправих се и лека по лека слязох от магарето. Честно казано, нито бях замаяна, нито нищо. Заведоха ме в стаята ми, настаниха ме. Там бях в стая номер 4. Там си прекарах престоя в болницата. Настаниха ме, оправих си там багажа, всичко точно. Преоблякох се, защото бях с болнична нощница, с тяхна, нали? И тя беше нацапана и така нататък. Преоблякох се, те ми предложиха да ми помогнат, но аз казах, че ще се справя. Просто ме болеше долу, нали? Дето беше раждането, но с ръцете и въобще другата част от тялото ми си можех да си се обслужвам. Казаха ми, че ще ми доведат бебчо след някакво известно време. Аз към 9 часа някъде... 9 часа, 9:30 някъде си отидох в стаята и те към 10 ми го донесоха, доведоха ми бебчо. И просто нямаше такъв момент. То остана при мен цяла нощ и аз от емоция, нали, от самото раждане, от това, че го видях, от това, че вече го родих, вече се приключи, не в корема ми. Просто не можах да спя цяла нощ.
от еуфорията, от емоциите, от всичко. Само го гледах и се чудех, боже, това моето дете ли е, аз ли го родих, какво се случва. Просто наистина беше вълшебно. Просто не можех да повярвам, че моят син вече е при мен, вече не е в корема ми. Наистина просто никога няма да забравя този момент. Момента, в който станах майка, моментът, в който се роди моята най-голяма любов. Най-голямата ми любов. Най-хубавото нещо в моя живот. Моето дете. Толкова си мечтаях за него. Толкова се молех за него. Благодарна съм на Господ наистина за всичко. Благодарна съм на Господ за това, че ме дари с моето дете. Че всичко мина успешно и по време на бременността, на цялата бременност. И по време на раждането. Абсолютно в целия процес, свързан около бебчо. Просто страшно много съм благодарна на Господ и цял живот ще му бъда благодарна. Ще ви оставя и кадри от престоя ни в болницата, в стаята. Ще ви я покажа как изглеждаше, какво имаше. И кадри на бебчо също. Той е до мен, за това гледам постоянно натам. До мен е в количката, вече заспал. И просто се наслаждавайте, енджойвайте, както се казва. И някак си виртуално преживейте процеса с мен. Надявам се, че успях така горе-долу, нали, да разкажа историята за моето раждане, как започна всичко, как продължи, как свърши и така нататък. Не съм била много подробна, но има, нали, моменти, в които не мога да изпадна в детайли подробни, защото все пак така разбирате ме. И така. Тук съм вече в родилен сектор. От вчера преместена. Това ми е стаята. Тук има едно празно легло. И тук още едно. И тук съм аз. И моя сладък принц Иван. Това е стаичката общо взето. Това ми е багажчето. Тук за ядене, за пиене. Имаме си мивка, телевизор и общо взето е това. Изглед имаме към бензиностанции и разни други такива подобни места. Светло е. И това е общо взето стаята. А това съм аз. Мама Ураган. И най-силното бебе на света. Това е. Това беше. Останахме в болницата няколко дни и най-сетне дойде денят на изписването. Просто за мен нямаше по-хубав ден след този, който родих. Е този на изписването. Бях в еуфория, нямах търпение да се съмне. Цяла нощ не можех така горе-долу да спя, защото знаех, че на другия ден ми изписват и се вълнувах още през нощта. И нямах търпение да дойда сутринта. Даже и станах по-рано и въобще... Но като цяло престоя ми в болницата така малко премина доста скучно ми беше. Да, грижах се за бебчо, нали, правих всичко възможно
Но просто ми беше много скучно по едно време, много носталгично за вкъщи, да си тръгнем вече от болницата, да се прибираме. Бях затворена в тази стая. Беше малко ужасно. Първите нощи, между другото, нали, с бебчо, след като се роди, бяха така малко гаднички. В смисъл такъв, че едва, нали, още се напасвахме, още беше бурно. Той плачеше, аз не знаех какво да правя, как да му угодя. Никой не ми помагаше, честно казвам, в болницата. Сама се оправях с всичко, с памперси, с хранене, с преобличане, абсолютно с всичко. Кърма нямах първите дни, защото не знам, може би от напрежение, може от всичко да е. Нямах кърма. Дойде малко в последствие, към третия или четвъртия ден от раждането. Нали, малко по малко започваше да тече. Аз си имах помпа, всичко си имах. Седях се колкото можех, за да стимулирам кърмата. Даже и него го слагах на гърда, за да може да свикне и да стимулира и той също, за да тръгне. И просто първите дни, първите нощи бяха малко гаднички за мен, защото не знаех какво да правя все още, като плачеше, като беше гладен, аз нямах кърма. Чаках да дойде часа за адаптираното мляко, нали, за да отида да му взема, за да го нахраня. И докато дойде този час, имаше рев, имаше неспокойствие, страшно беше просто, наистина. Мина така известно време, докато се напаснем вече и докато посвикна малко от малко. Той вече така се поуспокои, аз вече започнах да го усещам. И се поуспокоиха нещата, вече не плачеше така, ставаше си на време за ядене. Знаех какво да правя, нали, вече така посвикнах. Беше вълшебно. Всяка смяна на памперс, всяко преобличане, всяко дускане из стаята, разхождане, цялата стая обиколих вече и знаех всеки ъгъл и абсолютно всичко. Беше много, много, много и напрегнато в същото време, но и вълшебно за мен. Всичките грижи, всичките неща, абсолютно. Друскаме се, преспиваме се. Сменила съм му памперса, беше. И така дойде деня на изписането, както казах, да продължа. Аз нямах търпение, разбира се, да се събудя рано, да си събера нещата в сака, да оправя вътре стаята, както е била преди да ме настанят. Оправих, подредих, изтрих каквото трябваше, изчистих, събрах си всички неща и чаках просто да се съмне още повече, да стане часът, който трябва там да ме изпишат и да се махна в болницата. Както и да е, събрах си нещата, всичко оправих. Стана горе-долу към 10 и нещо, 11. Чаках да дойдат моите роднини, нали, нашите, мъжа ми. Постоянно се чувахме по месенджер или на номер, няма значение, за да ги питам докъде са стигнали, какво са направили, идват ли, приготвили ли са всичко и така нататък. Толкова развълнувана бях, че просто няма на къде. Аз междувременно, вече като наближаваше часа,
се пооправих, нали, нагримирах се, оправих си косата, бях се още по халат, то целият ми престой в болницата го изкарах по халат, както и да е, за да ми е по-удобно. Чаках да ми донесат дрехите, с които ще ме изпишат, на бебчо дрехите, защото аз не си бях взела с мен в сака, не си бях приготвила дрехите за изписването, моите и на детето. Затова просто реших, че ще го направя деня на изписването, за какво да са при мен. Той все тая дали ще са при мен или ще са при роднините ми. Както и да е, те ми ги донесоха предварително, нали, още преди часа. Донесоха ми, аз излязах, взех ги. Те ме чакаха с нетърпение просто, седяха в коридора, както в деня за нараждането, така и деня на изписването. Нямаха и те търпение вече да видят бебчо, мен, да ни приберат вкъщи и така. Чакаха ме в коридора, чакаха да стане времето за изписване. Аз съответно чаках тези документи да ги оправят. Чакахме до 11 и нещо някъде. Най-сетне вече оправиха всички документи за изписването. И аз вече се облякох, правих се. Просто исках вече да съблека тази хаблия и да се видя в други дрехи. И повярвайте, чувството беше просто жестоко. Като се видях, като се нагримирах и малко се видях в друг вид, просто влюбих се в себе си. Както казах, аз се оправих, приведох се във вид, нормален, красив. Заведох детето в неонатологията, дадох им дрежките, с които трябваше да го облекат. Оставих им го, защото такава е процедурата там. Оставиш детето при тях, оставиш дрехите, с които, нали, трябва да го облекат и си излизаш от отделението, от родилния сектор и те ще ти го изнесат вече отвън. Така направих, оставих им го. Те съответно, като ме видяха, изпаднаха в потрес. Честно казано, нали, похвалиха ме, мале, колко си хубава, мале, вау, шашнаха се от красотата ми. Оставих детето, излязох аз вече от родилния сектор, просто нямах търпение да вървя по този коридор, да стигна до вратата и да изляза. Просто жадувах за този момент. Жадувах, наистина, повярвайте ми. Излязох си аз от вратата, но с отварянето така излязох. Просто излязох като кралица. Такава походка, такива маниери, просто нямаше друга като мен в този момент. Излязох в коридора и целият коридор беше пълен. Пълен с хора. Всичките ми роднини. И от моя страна, и от на мъжа ми страната. Просто беше пълно. Зарадваха се, като ме видяха. Аз просто цялата треперех от вълнение, не знам, от емоции, хубави, разбира се, че вече съм излязла, нали, от родилния сектор, че съм сред тях, че вече ни изписват. Абсолютно за всичко се вълнувах. И те ми дадоха, нали, мъжа ми подаде букет, другите и те, някои от тях. Аз взех документите, нали, които трябваше там да ни ги дадат от болницата. Прибрах си ги в чантата, говорихме си през това време, нали, и чакахме да ни изнесат детето. Нямахме търпение просто. И вече дойде този момент, сестрата отваря вратата, всички сме се запътили към вратата.
И тя изнася бебчето, мъжа ми отиде там, нали, да го вземе, да му го подаде сестрата. Той подаде букет, там сладки неща, които са накупили за сестрите, за екипа изобщо. Той взе бебчето и просто нямаше такъв момент. Аз като ги видях двамата, мечтата ми се сбъдна, наистина. Просто това беше най-хубавата гледка. Най-чаканата гледка. Съответно започнаха снимки, снимахме се всички роднини, с Бебчо, с мен, разбира се, отделно, заедно и така нататък. Направихме си много снимки. И вече се прибрахме вкъщи. И като се прибрах вкъщи, всичко беше украсено, всичко беше толкова красиво, така са се подготвили. Просто много яко беше наистина. Бебчо се събуди вече, тъкмо към края на видеото. Надявам се да ви е харесало това видео. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за моя канал, да натиснете камбанката, за да ви излизат новите видеа, които ще правя. Ще продължа да правя и да качвам. Надявам се долу в коментарите да напишете дали ви е било интересно да разкажа тази моя история за раждането и дали да продължавам да правя интересни видеа, дейли влогове или да говоря по някакви теми. Просто пишете долу в коментарите, ще се радвам много. Благодаря ви за вниманието и до скоро!